само след 1989 година до днес за Алеко Константинов и неговото творчество са появили толкова, а може би са и повече вече книги, отколкото през целия 100 годишен период преди това. И причината е и актуализирането на проблематиката на творчеството на Алеко Константинов в нашето време. Не случайно героят на Алеко беше проектиран както върху образа на самия диктатор от художници, карикатуристи, публицисти. Появиха се и ред публицистики, а ние видяхме и този герой да шестви на политическата сцена на нашия съвременен живот. Когато започвам с това, че Алеко създава най-популярния герой на българската литература, тук трябва да отбележим и това, че в известен смисъл този герой до някъде съсредоточава върху себе си вниманието и въпреки, че така доста използвано клишето, че Алеко и Бай Ганьо са антиподи, че говорим за нравствената личност на Алеко Константинов, и личността, и животът на Алеко Константинов са оставали малко в сянка на неговата основна книга. Въпреки, че животът и личността на Алеко са били предмети на много внимание, на много обожание и на много отрицание, въпреки, че в живота, биографията на Алеко Константинов има много спорни моменти, които още от самата му смърт предизвикват конфликтни внимания, интереси и оценки. Става дума за смъртта на Алеко Константинов, за неговото убийство. Така че личността на Алеко, въпреки голямото внимание към нея и въпреки написаните много биографии, като се започна още от първата му, създадена от Пенчо Славейков, премини се през биографията, която е писал за Алеко Боян Пенев и се стигне до най-ново време. Има много отделни биографични книги, биографични изследвания, посветени на отделни моменти от живота на Алеко, посветени на смъртта му. И въпреки това, 100 години след тази смърт, 110-112 всъщност вече години от тази смърт, тези проблеми изглеждат като че нерешени. Откриват се много факти, като не говорим за това, че се забравят много факти, които са били известни в своето време. Има цели полоси в историята, когато въпреки наличието на съществуващи факти, книги и изследвания, те като че биват забравени и по една или друга идеологическа, политическа и каквато и да било друга причина, понякога и семейни пристрастия, политически пристрастия, тези факти като че изчезват, отново потъят в забравата и се налага отново и отново да бъдат вадени на показ, да бъдат интерпретирани. А такива биографични факти има много, като се започне още свързани с семейната среда и произхода на Алеко, премине се през неговото учение, през неговите политически ангажименти, през практиката му на юрист, през провала на хабилитационния му доцентски труд и се стигне до смъртта му и са били, повтарям, интерпретирани обикновено от политически пристрастни гледни точки на първо място. Алеко като деец на Демократическата партия и Алеко като юрист. Много така също и от аспекти от самата му личност, така да се каже, като част на личност, също не са били осветявани достатъчно.
И въпреки повтарям, многото биографични трудове, писани за Елеко и частни изследвания по проблеми на биографията му, нуждата от една нова биография на Елеко Константинов беше необходима и Гаврил Панчев създаде една тритомна биография, чието първи и трети том излязаха преди няколко години, вторият том излезе през тази година, в началото на тази година, и по този начин беше закръглен най-големия не само по обем, най-голямата не само по обем биография на Елеко Константинов, но най-богатата, не само най-богатата и фактологично, като привлечени нови факти от живота, съдбата на Елеко, историята на неговите, творческата история на неговите книги и смъртта му, но и книга, която дава нови рекурси към личността, делото на Елеко, мястото в българската не само литературна, не само културна, но и обществена и политическа история и актуалността на неговия живот, политическата, не само културно-историческата, но и обществено-политическата актуалност на неговото дело като гражданин и като юрист. Гаврил Панчев мисля, че започна този негов интерес към написване на цялостна биография на Елеко Константинов с първата книга, която издаде по този въпрос. Това беше по, ако не се лъжа, убийството на Елеко Константинов. Защото убийството на Елеко Константинов или неговата смърт, казваме така по-неутрално, още при самата, значи веднага след като става известна смъртта на Елеко Константинов, върху нея се появяват много писания. Вие знаете, има дело, убийците му са посочени, съдени и от тогава продължават споровете, интерпретациите, така различните интерпретации върху това бил ли убит наистина, дали той бил мишената или просто е станал случайна жертва, неговия спътник, доста по-видна фигура в Демократическата партия бил мишената, дали има някакъв предварителен сценарий, въобще всички най-многобройни интерпретации има върху това убийство. Разбира се, в един символен смисъл, и вие знаете, това беше създадена така най-голяма популярност доби тази концепция в забележителната рисунка на Илия Бешков "Бай Ганьо убива своя автор". Защото в крайна сметка така убийството на Елеко Константинов е политическо убийство и него го убива наистина Бай Ганьовщината, каквото и да значи това. Пак повтарям, каквото и да значи това нещо, защото така е модна дума сега да се така обичат, особено хуманитарите да употребяват, а защото и върху това има най-различни интерпретации. Гаврил Панчев започва от едно много обстойно проучване още в тази първа му книга "Убийството на Елеко Константинов", като проучва абсолютно всички аспекти, като се започна от чисто медицинските и съдебно-медицинските проблеми и се стигне до анализ на самото дело, на отекването му в тогавашната преса и на различните мнения, позиции, интерпретации на това убийство. Между другото, аз си спомням на времето, когато аз много отдавна започвах да пиша, така имах намерение да напиша книги за Бай Ганьо, която излезе също миналата година, макар и не в оня вид, в който я бях замислил, а някак така стана по-фрагментарно. Си спомням, че известният наш някъде 80-те години, известният изкуствовед Кирил Кръстев, когато предполагам, че тук поне литераторите се познаваха, той ми каза, че неговият баща по това време е бил фелчер, по време на убийството на Елеко е бил фелчер в Пазарджик, но е имал така статут почти на лекар и участвал в аутопсията и дори
баща му написва една статия, бащата на Кирил Кръстев написва една статия за убийството и за своето мнение. И аз от нея така за пръв път, тя беше потенала, не се срещаше много от популярните библиографии за Леко Константинов. И аз за пръв път видях, за пръв път в нея научих някои интересни факти около смъртта, например, че той не е бил, това е така метафоричен изказ, че е пронизан в сърцето. Смъртта всъщност е настъпила от счупване на ребро, което притиска сърцето, и най-вероятно това е било не просто от пряката рана или прякото физическо разкъсване, нали, на тялото, но по-скоро той е получил в момента тогава инфаркт. Така казвам, споменавам така бегло тази статия, защото тя беше така затулена някъде в перифериите и самия аз разбрах колко много факти има от живота на Леко Константинов, които ние не ги знаме свързани и с смъртта, но просто ги така виждаме ги пречупени в техните символни и митологизирани образи, дори тогава, когато се отвестват така на същността на жизнения факт, който се интерпретира. Разбира се, аз като литературовед, така за мен е трудно и не съм се интересувал повече от биографията, в смисъл да предприемам някакви самостоятелни проучвания. И затова за мен беше толкова интересно да прочета и първите книги на Гаврил Панчев и след това да се запозная с трите му, първо с двата и след това и с средния, втория том, и да видя в тази книга, значи в този тритомник на Гаврил Панчев, тази необходима биография на Алеко Константинов, необходима за нашата култура, за нашата обществена история и за възкресяване на действителната личност на Алеко и като човек в неговия частен, така да се каже, живот, и като общественик в различните така аспекти на него, в различните социални роли, които той има в български обществен и културен живот. Защото се оказа от книгите, ние виждаме колко много неизвестни неща се откриват. Първо свързани, аз тук няма така хронологически да ги изброявам, само след смъртта и след осветяването на цялата проблематика около убийството, извличането на всички факти. А повтарям, тази биография е изключително богата на факти, които са издирани, свързани не само с Алеко Константинов, свързани с неговото семейство, с родния му град и неговите обществени и културни истории. След това с всички етапи от живота на Алеко Константинов, като юноша, руския му период на учение, завръщането му в България, авантюрите му, така да се каже, или проследяване на служебната му кариера, до смъртта, също както и творческите истории на отделните му творби, които са вписани в житейските биографии на Алеко Константинов. И от тази книга ние ще видим колко много факти, които знаем, защото образът на Алеко Константинов, така както обикновено остава у нас от учебниците, от тези неща, които научаваме в училище, които не само са много сгъстени, дори когато са верни и точни, но са много сгъстени така в един образ, който почти се превръща в митологичен образ, след което виждаме, че под тези митологии служат и за едни своеобразни демитологизации. И Гаврил Панчев, без каквито и да било политически пристрастия, без каквито, освен пристрастието на истински изследовател, който, така да се каже, не случайно избрал този обект на своето изследване,
изважда на бял свят, значи, освен забравени много факти, събира ги в един огромен фактологичен корпус в абсолютно всички аспекти на живота и делото на Алеко Константинов. Извежда на преден план всички спорящи върху фактите интерпретации и оценки, било политически, било литературоведски. Много страшно ги извежда на бял свят и също едно огромно количество от нови факти, които никога не са били привличани преди това за обяснението и за осветяването на личността на Алеко Константинов. И така, повтарям, създава най-значимата до днес биография на Алеко Константинов, която далеч надвишава всички предишни, включително и на Александър Ничев, една много така добросъвестно правена, т.е. задълбочено правена биография, но и от нея са изпаднали или по идеологически причини, така да се каже, са забравени или не са съсредоточени на фокус много факти. Така че в биографията на Гаврил Панчев виждаме, повтарям, първо най-огромният, така да се каже, най-големият корпус от факти върху биографията, обществената и културна среда, в която израства Алеко, най-внимателно проследяване на всички моменти от неговия и личен, и обществен, и творчески живот. Привлечени са много нови факти, но най-вече създадена е една съответна на този материал интерпретаторска позиция, която за пръв път ни представя образът на Алеко Константинов, биографичния образ на Алеко Константинов, освободено от, така да се каже, тази смътна, малко хрестоматийна светлина на какво общо мнение, в което той плува, и разкривайки не само неговата значимост като писател, съзрял и интерпретирал основните механизми на българското обществено-политическо развитие. Основни черти в това, което на народопсихологията на българина, да го наричам, да кажа, че това не е народопсихологията, да не изказвам сега резервите, което се нарича народопсихология, но и който особено акцентира върху гражданските и политическите позиции на Алеко Константинов и в чисто аспекта му на юрист, неговите кариера като юрист и като теоретик, внимателно съсредоточен върху хабилитационния му труд, и като гражданска и политическа фигура в Демократическата партия, на политическата сцена на 90-те години и накрая така финално осветявайки и цялата проблематика около убийството на Алеко Константинов. Така, даже не бих казал, че с чиста съвест казвам, че това е най-добрата биография, защото просто всеки, който поне малко прочете или знае личната биография, ще види огромния принос, който от фактологическо до интерпретаторско равнище присъства в книгите на Гаврил Панчев.